Здравейте, това е третото ни видео. Днес ще ви представим новите ни бележници от Ластва. Здравейте! Тома ще ви представи неговите фаворити, аз моите. Тома, аз знам, че ти взимаш много поръчки и затова всеки месец си сменяш тефтера. Кажи ми този декември месец какъв тефтер ще избереш? Коледен или ще избягаш от червеното? Покажи ми какъв ще вземеш. Аз мисля да заложа на модерния цвет. О, бургунди. Чудесно. Този вариант. Мисля, че за един месец ще го приключа. Да, и ще трябва да се ориентирам към друг вариант. И после може би ето това бих заложил. Чудесен избор. Много се красиви наистина. И е време ти да почнеш да пишеш на бележника, не на тетрадка. Ами да, нека ми помогни ми с избора. Какво мога да избера? Ами, един такъв вариант. Прилича ми на дамска чанта. Точно. Идеален е. Има и още цветове, които може да разгледате на нашия сайт. Ани, къде отиваш? Отивам да пакувам подаръци. Това е нашия нов продукт, рисуване по номера, креативни комплекти. Това са цветя. Има също така... Нищо остави го. Има Малкия принц и много други. Това е какво е? На нашия сайт има всички. Ето, има и слънчогледи. Тома, може да ги видиш на сайта. Закъснявам. Моля. Благодаря ти. Успех ли да вземеш един подарък и за мен? Ще взема, разбира се. Чао! Чао!